Деня на здравето, 7 април, Старозагорският митрополит Киприан отслужи водосвет за здраве в обновения клуб на дружество Диабет Стара Загора. Извършеният ремонт е на стойност 26 000 лева и е финансиран от община Стара Загора. Намеренията са клубът да се превърне в обществено-социален рехабилитационен център. След ремонта в помещението са оформени две зали, едната от които заседателна. Предприети са стъпки, за да бъде разширен и обогатен обхвата на дейността на клуба, посочи председателят на дружеството Пенка Елъмова. То се издържа и развива дейност със средства от членски внос и дарения. Сдружението с нестопанска цел Диабет Стара Загора съществува от 1990 година. В него членуват диабетно болни, членове на семействата им, медицински работници, самишленици и доброволци, които са над 18 години и живеещи в община Стара Загора. Сдружението е обществено-социален център в помощ на страдащите от диабет. Дейността, която извършваме, е на основата на доброволчеството. Захарният диабет е глобална епидемия с разрушителни лични, социални и икономически последици. Дружество Диабет Стара Загора е основано преди 26 години като обединение на медицински специалисти и болни от диабет. Неговата основна цел е да обучава хората как да живеят, да следят здравето си, начина на живот и храненето, защото диабетът не се лекува, а се контролира, защото в противен случай води до тежки осложнения. Провеждат се скринингови изследвания на групи хора за откриване на заболелите. И нека се подателя Бога да ви дарува душевно и физическо здраве, за да може с радост и вдъхновение да ползвате този център. От дружеството подариха грамоти на дарители. Първата бе за кмета на Стара Загора Живко Тодоров. Искам да ви поздравя с хубавия празник днес, защото той е световен ден на здравето и е страхотно, че точно днес на тази дата ние откриваме тази обновена сграда. Около 20 000 са хората с различни форми на диабет в региона, според здравната статистика. По официални данни от 2010 година насам, всеки 10-ти българин има някаква форма на диабет, но малко от хората знаят за проблема си.